Членовете на бандата 1-800 се различават по своите татуировки. Според запознати, татуировката на убития край кладница финландец не е съставена от букви, както предполагаше полицията. Татуировките те ми показваха някакви фотоси. Не знам, те не се чудат какво означават тия татуировки. ДБ или ББ, нещо такова на латински. Не ДБ и не ББ. Това са цифрите 8-8. Те били задължителен аксесуар за членовете на наркобандата. Те са популярни със своите мотори и безкомпромисното си поведение към провинилите се коментират запознати финландци. Бандата 1-800 се свързва с небезизвестните Hell Angels. Моторийското движение е едно от най-популярните в света. Те се предвижват с Харли Дейвидсън и са популярни като непоколебими и истински мъже. Част от тях обаче в последните години се набъркаха в няколко наркоскандала. През август в Канада членове на Ангелите от Ада бяха арестувани за трафик на половин тон кокаин. Разследващите тогава предполагаха, че парите, които групата изкарва от търговията с марихуана, финансират вноса на кокаин в Канада. Четирима са арестувани след разследването продължило 20 месеца. Това разследване показва как организирани престъпни групи, занимаващи се с трафик на наркотици, нямат уважение към никого и не познават граници не само в нашата страна. Сред задържаните беше един от най-високопоставените в рокерското движение Hell Angels, Дейвид Гилс. Неговата къща беше добре претърсена и запечатана. Бандата 1-800, твърди се много прилича на Ангелите от Ада. Отново на мотори, за тях се говори, че стоят зад бизнеса предимно с амфетамини в северната част на Европа. Те стават популярни в Финландия през 2008 година след едно убийство. През 2010 друго убийство изправя пред съда хора от групата. Говори се, че в основата на това стоят амфетамините. В финландските форуми се предполага, че един от основните членове на тази банда е именно убитие в България, край кладница, за когото се знае, че често идвал на почивки у нас. Скоро обаче трябвало да влезе в затвора, където да изтърпи 2-годишна присъда за наркотрафик.